Ромите – пионери на социалното подпомагане, грижата за сираци и възрастни хора. Много преди да съществуват формални системи за социална помощ, ромите вече практикуваха напреднали форми на социална грижа. Често неразбрани или подценявани, ромските общности бяха сред първите, които изградиха силни, неофициални системи за подкрепа на сираци, възрастни и нуждаещи се. Техният начин на живот, основан на семейство, чест и солидарност, беше много по-напредничав от този на много държави по онова време. Дълбока традиция в грижата за сираците. В ромските общности дете без родители никога не оставаше изоставено. Сираците се приемаха в домовете на роднини, съседи или дори напълно неродствени семейства. Не беше необходим дом за сираци, защото самата общност беше техният дом и защита. Отглеждането на сирак се смяташе за благословия. Ромите вярваха, че всяко дете, независимо от произхода си, носи светлина и бъдеще на дома. Грижата за чуждо дете не беше милостиня, а чест. Уважение и грижа към възрастните хора. Възрастните в ромските общности се радваха на дълбоко уважение. Никога не бяха изоставени или оставени в самота. Те живееха заобиколени от своите деца, внуци и правнуци, обичани, почитани и обгрижвани до последния си ден. Възрастните се възприемаха като съкровище, носители на история, мъдрост и традиция. Тяхното мнение се уважаваше, а техните разкази се предаваха от поколение на поколение. Грижата за тях беше не само дълг, а свещено задължение. Понапреднали от много нации, това, което прави ромския модел толкова забележителен, е неговата напредничавост в сравнение с общества, които по-късно създават официални институции. Докато други държави изграждаха бюрократични системи за социална помощ, ромите вече имаха действаща система, основана на човешка свързаност, отговорност и взаимопомощ. Не се изискваха документи или държавна намеса. Ромите си помагаха един на друг, защото това беше правилното нещо и в много отношения това е най-чистата форма на социална грижа. Забравено наследство, което заслужава признание, ромите са дали на света не само музика и изкуство, те са дали пример за истинска общност. Те бяха закрилници, грижещи се и организатори, много преди тези думи да станат част от политическия речник. Време е това наследство да бъде признато и почетено.